И добро дойде в Теклешери. Денес снимаме втори лайв стрим, къде що първият не ни успя, що беше 37 минути. Сега пак пишете, що имате в коментари, що сакате. Пишете дали ки е пак офлайн и ние време да почнем. Со Clash Royale, колко ще знаете ки, накачуваме челенджер. Няма що пак да ви покажвам дека съм бил челенджер, дека съм имал 4003 трофеи. Имам поздрав, Раде Митев. Знае дека той във втори... Сега